че съм ти подготвил тук. Стаечка тук, стаечка там, 90 квадрата чиста жилищна площ. Това да не ти е новото строителство. Споменахте, че сме на 12 етаж, види каква гледка има. Това е гледка номер 1. Детски градини, магазини, парко място, колкото искаш. Айде да видим другата гледка. Ма съм големчик, имам пространство за мен. Станционната градинка. Как е? Бива ли? Тук малко ремонти са правили колегите, обаче сега сме в процес. Това бижу ще стане страхотно. Бам! Санитарен възел. Палня 1, палня 2, в която бях. Бруталното холче. Сега малко по-сериозно и по същество. Апартаментът разполага с 2 спални, 2 санитарни възела, хол и отделна кухня. Голямо антре, което е достатъчно и за гардеробна. Имаме една тераса. Както споменахме по-рано, имотът се намира на 12 етаж и за по-голяма безопасност имаме и възглавница. Блока разполага с 2 асансьора, така че при аварии няма да се притеснявате от излишно катерене.